Казвам се Мариана Герова, на 33 години. Работя като старши асистент в Химическия факултет на Софийския университет. Водя упражнения по органични химични технологии, приложна органична химия и химия на лекарствените средства. Проектът, в който участвам, е с продължителност 2 години, като през това време трябваше да посещаваме различни курсове, свързани с комуникация, презентация, работа в екип. Освен това се предвижда и работа в извън академична среда, провеждане на индивидуално обучение, което лично аз смятам, че е много полезно и нещо различно, което би било от полза. Защото има много хора, които с не чак толкова добри резултати, но все пак с добра комуникация и с добро представяне успяват наистина много. Докато други, които имат наистина добри резултати, но пък тази част им куца относно презентирането и представянето, някакси остават на по-заден план точно от тази гледна точка, че не умеят да представят това, което са свършили по най-добрия начин. Един ден, когато започна да водя лекции, се надявам, че тези курсове, точно които бяха свързани с изготвянето на презентации, с начина на презентиране на материала, да ми бъдат от полза.